вас като първокласници. Не само защото сте най-малките през тази година и ще бъдем заедно за първи път, а защото наистина имате нужда от нашата любов и подкрепа. Гарантирам, че вашите учители са добре подготвени, мотивирани, знаещи и можещи. Гарантирам и за това, че те обичат децата, че мислят както за вашите първи стъпки в света на знанието, така и за вашето бъдеще. Скъпи ученици, лятото свърши. Очакват ви дълги дни, изпълнени с уроци, контролни и класни работи. Приемете ги като проява на вашата воля и упоритост, на жаждата ви за нови знания. И знайте, че няма усилия и труд, които да останат невъзнаградени. Скъпи колеги, на вас пожелавам неуморно да създавате и пазите най-голямото богатство на нашето училище, нашите възпитаници. Нека името на патрона на нашето училище Никола Вапцаров, както и досега, да ни вдъхновява, учи и закриля. Нека силата на знанието ни води напред и нагоре. Нека светлина да озарява пътя, по който вървим и успехите си да множим. Съзидателна и мъдра учебна година. На добър път! Малки и големи ученици, учете упорито, творете и мечтайте смело. Пазете традициите на вашето училище, умножавайте успехите му, почитайте всеотдайността на своите преподаватели. Уважаеми учители, отново ви поверяваме нашите деца и внуци. Все така отговорно продължавайте да им предавате вашите безценни познания и мъдри напътствия. Възпитавайте от тях любов към книгите и любопитство към света. Уважаеми родители, бъдете по-близо до децата си и ги подготвяйте заедно с техните учители за предизвикателствата на живота. Бъдете търпеливи и споделяйте техния път към образование и израстване като личности, за да станат достойни граждани на България, на Европа и света. Честит първи учебен ден! На добър час!